Видим сега посред обед. Има ли костури? Посред обед, 12 часа. Така малко дълбочко и няма никой. Тревите покрай брега на по-малка дълбочина, около 4 метра. Имаше риби, обаче мисля, че беха мирни, защото имах само едно калване, а пак доста риби имаше на сонара. Сега ще видим какво ще направим. Поне времето е хубаво, краченцата са в водата. Юху! И си плацикаме. Така, има бая дълбочина 8 метра, казва на сонара. На около 8 метра, като има и треви долу. Сега ще почна сигурно да закачам в тревите. Ще видим дали пак няма някой костур в тревите. Ще обиколиме да видим какви са дълбочините на езерото. Така е информативно, защото има удобни места и за фида риболов. Тук какви сте неща в водата. Обаче така няма никакво калване. Сега ще фърля една идея към брега. Да видим там какво се случва. Значи гела се знае, че има и доста щуки. Аз съм с тънко флуорокарбонче 0,16. Ако ме щатка някоя щука, ще късаме и ще вързваме пак. А някакви тапи ли са? Какво са? Има шаранджи. Трябва да видя по-надалече да мина от тех, че много пръчки са нафърли. Значи, тук сме на 9 метра и малко. Това за момента е най-дълбокото място, на което съм бил. Обаче рибите не са тук. Търсим по някакъв тревит, по-плитко. Нещо. Штука май хванах. Костана. Червено перка. И чакай да видим какво е другото. Огромен костур. Огромен костур. Огромен костур. Майко ми. Червена перка и костур. Огромен.
Бах, мамо. Огромен костур. Огромен. Кепазет. Също няма с кепазет. Кепвам го палса, майко. Так малко. Бах ти костура. Бах ти костура. Огромен костур. Няма го метър. Ош. Тя му направим една снимка. Костур. Ох, как набива. Бао, костур ли е това? Еш поста. Чак ма върти. Нещо стана тук. Това е младеж тук. Сега ще видим. Или хубав костур. Да нещо тук да му прегризе. Да, костур от добрите. Ма не мога го изкарам още да го видя. Ма я гледай какво прави. Ихе. Бас якото. О, костур е от големите. Костур, майко мила. Чакай. Ох, майко мила, изпъхни ми очите. Ти. Яла те, пиленца, припадко. Айде тук, окепа. Огромен сти костури по кило, бе, момче. Ще седна, акъм. Мали. Кеф. Така, чупи. Ти. Но боти, дали ще ни развалят? Така, втори огромен костур на кик. Майко ми, чакай. Гледай какво правя аз. Пусни това. Долу. Така. Тук ще правим това. Така, я да го видим сега. Където хубавец, майко мила. Костури по кило, бе, момче. Чакай се, че ме зашиеш. Добре. Спре ли? Мързи ме да си извада. Какъв костур? Майко мила, какъв костур? Още един. Леле, какво се случва на сонар? Мирна риба, тия костури направо тук са подивели. Чай видя сега. Да го закачиме и то некъде. Да какво обадим? Не, да си пиват. Яко. Яко, мляко. Яко. Чакай. Селано ловим не костури ми. Штуки. Бах, мамо. Те.